скъпи приятели! Представете си свят, в който самите неща, които те карат да се чувстваш свободен, всъщност тихо те поробват. Свят, в който комфортът, удоволствието и удобството не са пътища към щастието, а инструменти за контрол. Колко често гоним това, което ни кара да се чувстваме добре, само за да открием, че вътрешно сме празни. Колко често бъркаме безкрайния избор с истинската свобода. Олдъс Хъксли видя това много преди останалите. Той ни предупреди, че стремежът към непрекъснато удоволствие, маскиран като свобода, ще се превърне в най-изтънчената форма на робство. Когато Хъксли пише Прекрасния нов свят, неговия знаменит роман, той не създава просто фантастична антиутопия. Той описва духовна и психологическа еволюция, която човечеството заменя смисъла с комфорт, истината с забавление, дълбочината с разсейване. Погледнете около себе си. Живеем във време, в което желанията ни се изпълняват все по-бързо, отколкото можем да осъзнаем. Храна, секс, развлечения, информация – всичко е на един клик разстояние. И все пак, колкото по-лесен става животът ни, толкова по-неспокойни ставаме ние. Защо това е така? Защото човешкият дух, приятели, не е създаден за постоянна стимулация. Истинското удовлетворение не идва от лекотата, а от смисъла. Хъксли вярвал, че тиранията на бъдещето няма да се налага с насилие, а единствено с съблазън. Вместо окови – комфорт. Вместо цензура – разсейване. Вместо потисничество – забавление. Трагедията не е, че хората са контролирани. Трагедията е, че вече изобщо не им пука. Психологът Виктор Франкъл казва: когато човек не може да намери смисъл, той се разсейва с удоволствие. Това, приятели, е нашия съвременен свят. Бъркаме стимулацията с радост, удобството с прогрес, а избора с истинска свобода. Но каква свобода е това, ако не можем дори да изберем къде да насочим своето внимание? Колко често посягате към вашия телефон, не защото ви трябва, а защото тишината е непоносима. Разсеянието не задава въпроси, а умът, който не пита, е лесен за манипулация. Олдъс Хъксли предсказа, че ще се научим да обичаме собственото си робство. Че свободата няма да ни бъде отнета. Тя просто ще бъде заменена с развлечение. И когато контролът носи удоволствие, как изобщо би искал да му се съпротивляваш? Удоволствието ни дава илюзията за свобода, без отговорност. Казват ни, може да правиш каквото поискаш, но тихомълком ни се внушава какво да искаме. Алгоритмите оформят нашите желания, рекламите ни диктуват как изглежда щастието. Живеем в клетка, чието решетки не са от желязо, а единствено от комфорт. И всяко приложение, всяка нотификация ни подхвърля малко доза допамин. Съвременният еквивалент на сома. Фиктивното хапче от романа на Хъксли, с което хората бягат от тревогата. Различно вещество, същата функция, да притъпява мисълта чрез удоволствие. И най-интересното е, че допаминът не се освобождава, когато постигнем нещо, а когато го очакваме. Затова скролваме безкрайно, пазаруваме, търсим, кликваме и никога не сме доволни. Системата се храни от нашето недоволство, защото то ни прави предсказуеми. Истинската свобода започва с способността да бъдеш неподвижен. Да седиш в тишината, без да посягаш към екрана, без да бягаш от своите мисли. Но в култура, изградена върху постоянна стимулация, тишината изглежда като бавна смърт. Бягаме от нея, страхуваме се от дълбочината, предпочитаме реакцията пред размисъла. Ако удоволствието е стръвта, вниманието е куката. Който контролира вниманието ти, контролира и реалността ти, и самия теб. Манипулацията днес не боли. Тя забавлява. Когато контролът изглежда като избор, робството се усеща като свобода. Не се бунтуваш срещу това, което те радва. Преглъщаш го. Но удоволствието само по себе си не е враг. То се превръща в капан, когато замени смисъла. Истинската свобода не е липса на удоволствие, а способността да го избираш съзнателно. Когато удоволствието е израз на любов, творчество, връзка, то ни издига. Но когато е бягство от нас самите, то ни поглъща. Осъзнаването е първа крачка навън от капана. Защото когато видиш механизма, той губи силата си над теб. И така, приятели, как да си върнете свободата? Първо, осъзнаване. Забележи, когато търсиш удоволствие не от радост, а от безпокойство. Самото виждане на този модел го прекъсва. Второ, дисциплина.
Не наказание, а посвещение. Да избираш важното, дори когато комфортът шепне, по-лесно е да се откажеш. Трето, смисъл. Смисълът превръща и удоволствието, и болката в мъдрост. Без него дори най-приятният живот е празен. С него дори трудността става свещена. И за финал Хъксли ни предупреждава просто заради технологията, а за забравата на човешката душа. Той ни напомни, че свободата не е да задоволяваш всеки порив, а да бъдеш напълно съзнателен за него и да избираш мъдро. А сега си представи живот, в който не ти е нужно постоянно забавление, за да се чувстваш жив. Където тишината е мир, а не празнота. Където радостта идва не от разсейването, а от присъствието. Това, приятели, е истинската свобода. Тази, която никоя система не може да ти отнеме. Защото тя идва отвътре. И може би именно това е свободата, която Хъксли се е надявал да открие. Не освобождение от света, а от илюзиите, които ни държат приковани към него. Помнете, удоволствието става свещено само когато е осветено от осъзнатост. Изберете тази свобода. Не тази, която блести отвън, а тази, която тлее отвътре. Светът не се нуждае от повече консуматори на удоволствия, а от повече творци на смисъл. За сега от мен, приятели, благодаря ви, че сте тук. До скоро!